Здравейте хора, днес ще играем Когама. Чакай малко се смъля камерата. Не така е перфектно. Когама на телефон. Това е много странно. Това е много странно. Аре, това тук го питаме. Днес ще играем на паркур. Empowering test. Окей, loading. Ладина. Плей. Само ако не знаете къде сме, ние сме на блока. Никога няма знаете това место. И никой няма не знае. И ние сме в село Сестримоня. Тези, които не знаят... Що казале? Ние сме в Америка, бе! Ако бехме в Америка, да говорихме американски. Абе, на английски ти не знаеш как намери. Защо ще може да играем тази игра? Може, мама, ти позна. Е това. Оле, майчица. Окей, хора, имаме проблем. Той натиска това, което не трябва. О мага! О мага! Окей, хелп. Това много хилям се появява на екрани. А, play now! Цъкнах play now! Когама? Защо Когама пред лицето на не. О! Че ли ще ми дадеш ли тук на хелп? А, ще ми дадеш ли? А? Да? Аз нищо не разбрах. Game fetching, game. Дали ще ми дадеш аз да игра на Когама? Но ти нали имаш... Малко ми лага. Изобщо лагва ли ми? Май, изобщо не лага. Ето тук. Що така? Мале, защо не ми се че? Е малко като погледнато. Аре, през туалетната. Туалетната има оръжие. Туалетната Чакай! Трябва някъде да те спаси. О, не, те ме стрелят с ракети! Тук е. Саши е, ма... Убиха! Може ли сега да се редуваме? Може, да. Сега си не хора. Време е за... Получи 10 XP. Има коли! Фрасни се в някой, бързо. В някой са фрасни, бе! Дай, фраскай се в някой. Ой, ти се фръсна в някой. Баси таратайката, бе, хора, баси яката таратайка. Не се заключи с този тук. Аз слизам. Така, много. Това, което ще играем. Не, то от теб. Сини. Ти си от оранжевия. Сини ще ви мама. Те убиха, дай сега. Как ме уби през решетките? Не знам. Не знам. Сега. Айде бе, шубан! Това е било. Не играй с Wi-Fi никога. Ама тая игра иска Wi-Fi. Ти знаеш ли? Не знам. Знаеш ли го, не дете? Всичко ще трябва много. Айде. Окей, play! Station 2. Тук няма изход. Прикриваме малко. Имаме пари. Мани. Това виждаш ли го този бутон малкия? Когато го цъкнеш, ще умра. Тартаките при нас. Че да ти покажа къде е оръжейната. Аз тук съм играл в този мап. Аз съм играл, дай ми да... Ами, къде? What the fuck, ние много бързо се изгубим, вече. Какво в момента, бе? Аз ще си сигурна. Ой, тартаките пръжа. Сега съм аз. Няма, това не беше честно. Сега. Файн. Ама що ти сега си два пъти, сега съм два. Няма нищо, тя не е пълен, няма той е празен. Не можем. Можем.
изчезвам през кенефа. What? Може? Ти видя ли, че имаше една малка дупка, О, бе? да, аз сетих къде излизаш. Сетих. Да, през тръбата се излезе. Аз се сетих. Де Излезахме през бе, излезе кенефа. ми за тартайката. Къде е оръженията, брат? Нужи са ми мъни. Чакай. Искам да мъни. Няма нищо, аз тук съм влизал. Вкъщи няма нищо, Има! Окей, има байга. Аз знам какво има, защото съм влизал тук всички. Помисля, че видяхме един. Аз се умреха, бе. Не. Сега не мога да се измакна, ба. Ето, ба. Още ми дадеш ли за... Пунгелско дете! Аре, Бе, кучка. Гле! Дай ми да ти покажа къде са оръжията, за да ги трепеш. Взимай. Хубава ти. Взимай. Кучката. Вземай една таратайка от тебе, бе. Нема. Ой, баки. Оле, баси яката оръжая! Не, това да държиш бързо, вземи другото оръжие. Не! Защо? Get free go off playing game. Continue team, Sini, play, blue team, motherfucker. Кой му отръба? Сега съм аз. Съжалявам, умря. Просто ако се завих, това не беше честно, бе. Какво да ти кажа? Зато всичките се измъкнаха. Вземи и връжа, каквото и да е. Не, ето това искам. Рън! Какво е? Къде сега тези шибани? Убийци. Не убийци. Те ме опиха, бе, изрод. Ей, видях един. Не ми пука. Его, ето смече, бе, его, бе. Беги, Амаргедон! Какво са? Бай, да играеш на телефона, после тъпотията, бе. Защо изобщо това го създавах? Това стана нов левел. Мама ти путкай. Браво, братле! Ау! Какво прави? О, не! Отваряш затворниците. Ние сме полиция. Аларм! Мани. Базуката базуката. Какво? Да хръжи ти на гърба. Ето какво. Fuck you, man! То ме сгазва, брат. То ме гръмна, ба. Базуката. Базуката е моя. Също гръмна, никой показа. Мама ти дева! Това нещо изобщо гръмва ли? Да, гръм, мама ти е. Опа, да. Гръм! Базука! Гръм с базука! Ти си гръмна с базуки. Аз си мислих, че да нещо. Ти си огромният тапанар, братле. Вземи базуката да я там. Не бе, вземи я, бе. Какво правиш, бе? Вземи я. Добре. Аре, капризик. Ама ти знаеш, че играта си апдейт, нали? Знам. Чекай. Къде? Ето е Кенеф, искам да го гръмна. Той изчезна. Той избега! Как избега това, бе? През решет. Ойде! Fuck you! То през Кенеф избега. Гледай го това как седи там, бе. Давай! Аре, това ме дигнява въздуха, ебати Кенефа. Ебати. Педал! Педал! Ой! Дай, гръмвай този идиот. Гръмна ли, бе? Педал! Ти го гръмна, бе! Ти го гръмна този! Не ти трябва да го гръмна, бе! Ще гърмиш хората, бе! Гай, гръмни го пак! Чакай да затворя правооръжейната. Затвори. Готово. Затворена ли е? Защо не е отворен? Глич! Не взимай. Не бе да взема още патрони. Не я базуката взимай. Let's go! Да гърмим хора. Чай. Тук иска да видя. Ето един. Гърми го. А те го гърмат, бе. Та пак. Давай, стреляй! Не бе, те тук избягаха. Ти освободи, бе. Не освободих никой. Освободих ти кучката.
Оле! Ай, what the fuck, какво е? Ние да го видим. Аз не ще сещам. О, ес! Яма Армагедон! Дай стрелята. Yes! Fuck you! То те е споко. Та юткана, дева. Не, има още едничка. Оле, колко нови. Как се лети, бе? Не знам. Мисля... задържаш. Ама и май, то не може само да... Базука! Човека, който лети за базуката! Не стой много време така, ще ти гръмнат. Знам. Какво правиш тук? Ендермен! Гръмни го! Това не са ли ендермен? What? В истинския свят има ендермен! Дай, гръмни го! Гръмни го! Гръмни го този ендермен. Fuck you! Не, доближи се и тогава го гръмни. Аре бе, гледай аз как го направи. Аз седах повече от тебе, бе. Точка е била аларма. Ей, ела. Гръмни го тосо е! Fuck you! Гръмни го бе! Дето бе! Гръмни го бе! Кой седи да го освободи, бе? Ето остава е! Гръмни го то бе! Тук бега къдека. Той избега. Ау, през вентилацията избега. Ти видя ли как избега през вентилацията? Не, аз съм махал от този кошмар. Къде е вентилацията, бе? Той ги заоръжа това. Ау, гъзъм. Ама Къде е аудитото вентилацията? вика. Бързо дотия в вентилацията. Аре бе, не може да стреляш, бе. Аз постреляш. През вентилацията! Готово, само през кенефа! Я, може и през кенефа. Ой, аз Чакай, факи бе. Ние сме... Да, то може през кенефа, аре. Аре, през кенеф хора отиваме. Отивахме през кенефа. Fuck you! Бой, нагоре. Давай. Дай. Цъка, ба, путка. Давай. Айде! Давай, бе. То не работи, защото имаш такова. Цъки хикса, бе. Сори, бро, имаш такова. Какво? Умри. Ето. Това ще се гръмне. Брат! И това вече не се иска. Има реклама. Та игра просто мен ме мрази, бе, брат. Много ти. Спря показваш сега, брат. Здравейте ли? Ето с тук е оплодел. Същи. Какво правиш, бе? Връщам сила, кучка. Защо на зрителите, бе? Защо? Без да исках отворих това. Хора, това си е за сега, за това, че